Много неща е възможно да похабим в суматохата, наречена COVID. Нерви, сигурност, пари, не дай Боже и здраве, но има и огромен риск да загубим и самите себе си. Не бива да го допускаме, защото, както казва геният на комедията Чаплин, на най-важните житейски кръстовища липсват указателни табели. За щастие, в правилната лента за движение и във вярната посока продължават да се движат момчетата от електронното дуо The Cans, които представиха наскоро последният си проект, наречен Lose Yourself. За амбициите на музикантите и историите зад създаването на мелодията и клипа, говорим с композиторът Петър Алексиев. Казвам му добро утро. Добро утро. Знам, че... Радвам се. И аз се радвам, че сте наш гост виртуален. Знам, че създаването на клипа е свързано с една амбиция да участвате на много голям фестивал Tomorrowland. Какво се случва с това? Има ли все още прозорец и опция да бъдете там на голямата сцена на този световен фестивал? За тази година отмениха всичките дати, които Tomorrowland беше създал предварително, но така ли, че опциите пред нас остават абсолютно големи и ще направим всичките сме първите българи, които да бъдат на мейнстейдж на Tomorrowland. Нали не бъркам, ако човек проследи вашата история, която започва поне по-визуалната и част и музикална като такъв тандем в края на 2019 година, правите музика абсолютно целенасочено на английски, с ритми, с така, инструменти, които използвате абсолютно да се конкурирате и абсолютно да се котирате на европейския и на западния пазар. Нали летвата е високо вдигната, точно както изглежда от вашата музика? Точно така. Все пак ние сме българи, трябва да сме най-едно високо възможно и ще направим всичко по силите си, това да стане. Имаме пълни потенциал да го направим. Общо взето се борим денонощно за достигане на тази наша цел и сме си поставили време до 2023 година това да се случи. Имате ясен план и дори време, 2023 година, дедлайн, както се казва. В всяка една ваша песен вплитате фрагменти от българския фолклор и история. В тази конкретно чуваме прекрасните вокали на Гергана Димитрова от Белонога, известна българска певица, и Кристина Дончева, нали така? Разбира се, и двете певици са космически. Във всеки един проект искаме да слагаме по нещо българско, защото това е нещо, което ни прави уникални и ни отличава от всички останали народи в световен мащаб. Предишния път в Burning Time имаше много ясно послание. Използвахте цитат от Васил Левски, апостола на българската свобода. Тук трябва ли човек по-внимателно да гледа и какво по-интересно от българската история или може би дори митология вкарахте? Тук идеята ни беше да представим един видеоклип, в който реално човек, когато знае истинското си минало, той става достатъчно силен, за да започне да вярва в себе си, да преоткрие нови светове, в които да покаже истинското си аз. Имате ли вече представа коя българска аудитория сте достигнали? Млади хора само или хората, които успяват да чуят и фолклора в тази музика? Тоест, каква е възрастовата група на хората, които ви слушат? Поддържате ли някакъв контакт и имате ли обратна връзка с вашите слушатели? Предимно млади хора ни слушат. Това, което нас ни радва, е, че все повече хора от чужбина започват да ни слушат и с голям интерес установихме, че нашите песни са доста слушани в Израел, което много ни изненада. А вие правили ли сте нещо специално или песните просто сами са си пробили там на техния пазар? Не, абсолютно нищо. Това сами са си пробили. Имахте интересно предложение към най-добрия български боксьор Кубрат Пулев, който дай Боже ще се боксира с Антони Джошуа през месец декември в Великобритания, да излезне на ринга с българска песен или по възможност с ваша песен. Там какво се случи? Успя ли Кубрат да ви отговори и планира ли се сега за тази дълго чакана среща, отлагана няколко пъти, да се използва някой от песните на The Cans? Да, свързахме се с Кубрат. За съжаление, той не държи правата за матча, а организаторите искат да излезе с песен на техния език, така че най-вероятно ще излезе с песен на английски.
Искам да ви питам, разгледах внимателно и вашия Facebook профил, видях, че качвате снимки, примерно с вашите музикални учители. Това са Вигор Попов и Мими Иванова, едни чудесни български музиканти. Има ли някаква мечта, която преследвате? Това, примерно, само да се качите на сцената на Tomorrowland и изобщо, каква е голямата амбиция на вас и на другия човек, може да споменем и неговото име, защото е хубаво, вие сте двама в това музикално начинание. Коя е голямата мечта, която преследвате с проектите, които правите? С Атанас Борисов, от когато имате специални поздрави. Целта ни е една единствена и тя е да има българин върха в световен мащаб. Затова се борим всеки ден. И това е всичко. Отрази ли ви се по някакъв начин пандемията, защото песента и тематично ни насочва към това, да не загубим себе си. Чувствахте ли се загубени по някакъв начин в това цялото време? Не, пандемията по някакъв начин забави всичко, но тя няма как да ни се отрази, да ни спре. Имаме още 4-5 проекта, които готови вече и първо ще ги пускаме, така че всичко е по план. Благодаря ви. Продължавайте да вкарвате тази изключително богата българска история, да вкарвате прекрасните гласове на българските певици и, разбира се, го усъвременяйте по подобаващ начин, за да атакуваме наистина световните музикални класации. Тази песен, трябва да кажем, че в момента е в топ 5 в почти всички класации български. Има защо. Успехи на дулото The Cans. Сега ще чуем за финал още малко от това мистично видео и тяхната прекрасна песен. Българската музика категорично заслужава да бъде на световна сцена, особено тази, която ти показа през последните минути. Да, ние не само, че не се загубихме, успяхме с Гери на финала да се намерим. Аз казвам много кратък цитат, тъй като днес започнахме с Международния ден на студентската солидарност. Приемете подхода на студентите, никога не бъдете твърде големи, за да задавате въпроси и никога не знаете твърде много, за да научите нещо ново.